here with our team to participate in this air show and to demonstrate and promote the F-16. The F-16 is a state-of-the-art combat aircraft. There are four basic advantages of the F-16. Number one is its excellent performance in all multi-role missions, from air to air combat to air to ground. Second is it's combat proven. It has flown over 300,000 hours in combat, and so it's proven itself time and again in the most difficult situations. Third is that the interoperability with other NATO countries. There are 9 European NATO countries that fly the F-16, and Bulgaria's neighbors will be operating the F-16. And fourth is its low cost of acquisition and operation. It's a very affordable aircraft. Well, the F-16, it's a combat-proven airplane, and we've been improving it every year. As pilots come back from missions all over the world, they have been reporting to Lockheed what kind of things they'd like to see in the aircraft, and we've been constantly improving it. It continues to be a state-of-the-art airplane, even though it is over 25 years old. Its power, its maneuverability, agility, flexibility, and reliability are second to none. So it makes it a very appealing aircraft. Нашата авиокомпания Scorpion Air участва на авиационното шоу с два вертолета. Вертолет К-32 участва с показ на гасене на горски пожари. Това е една необходимост през последните години с затоплянето на климата. Заедно с другите фирми, които представят на други места такива вертолети или самолети за гасене на пожари, нашата фирма предлага вертолет, който зарежда с вода много бързо, само за няколко секунди. Балона, в който се съхранява водата, е 5-тонен, пълни се за няколко секунди и много бързо отива и разпръсква водата над огнището за гасене. Тази година, поради това, че съвпадна провеждането на фестивала с провеждането на международното учение Кооперативки 2005 и поради това, че следствие на бедствията, които сполетяха нашата страна, българската армия като цяло взе решение да откаже част от ученията, които бяха по плана на българската армия, и финансовите средства да бъдат пренасочени, за да се помогне на бедстващото население, в което българската армия се включи активно, в това число и военно-въздушните сили.
И поради тази причина на днешния ден реално участие на българска авиация няма да има, но това не означава, че българските пилоти не са тук да наблюдават тези полети. Въпреки че ние не участваме с наши самолети от нашата бойна авиация, въпреки че беше предвидено, но знаете при какви обстоятелства се наложи то да бъде отложено, но българските пилоти са тук на това шоу и те ще могат да направят своите изводи, ще могат да видят нова авиационна техника, съвременна, и да видим какъв е пътя пред нас, към който ние трябва да се стремим и да вървим. Така че това шоу ще бъде също изключително полезно и за българската авиация. Определено липсата се чувства. Нашите момчета бяха готови да покажат какво можем, да летят, да запалват и младите. Имат какво да покажат момчета, имат нови самолети, имат добри пилоти, млади, подрастващи въобще, капитани, майори. Това шоу е крайно необходимо. Шоуто трябва да се провежда обязателно. Фондация Български военно-въздушни сили е създадена през 1997 година с решение на Военния съвет на военно-въздушните сили. От тогава тя организира със съдействието на Главния щаб на военно-въздушните сили и съдействието на Министерството на отбраната и Генералния щаб вече 5-ти международен авиационен фестивал. С средствата, които се събират по време на фестивалите, ние подпомагаме семействата на загиналите военнослужащи, техните деца, като подготвяме новогодишни концерти, подпомагаме ги и финансово, изграждаме паметници на загиналите летци, издаваме книги на авиационна тематика, т.е. ние подпомагаме социалната политика на военно-въздушните сили. Те правят това авиационно събитие в чест на 120 годишната от обединението на България. Един светъл ден за всички българи и всички летци, авиатори, като цяло хора, които са причастни към българската авиация.